Здравейте! На 21 април 1915 година военното контраразузнаване се обособява като самостоятелно звено с заповед на началника на щаба на българската войска. За военното контраразузнаване от времената на Раковски и Левски до днес ще говорим с военния историк ОЗ полковник доцент доктор Станчо Станчев. Здравейте! Здравейте! Празника отмина преди няколко дена, на 21-ви съответно беше. Нека да започнем с дефиниция за военното контраразузнаване. Към кого и какво е насочено? Срещу кого? Превенция срещу кого и какво е то? Наистина, честит празник на всички онези, които са останали от тази служба с закъснение. Когато говорим за контраразузнаване, самото име на структурата подсказва с какво се занимава. Тя се занимава преди всичко с борба срещу чуждестранните разузнавания, които проявяват интерес към въоръжените сили на България. И преди всичко към техниката, към дислокацията на войските, към числеността на армията, към подготовката на тази армия, към качеството на командния състав и редица други така интереси, които биха застрашили националната несигурност. Освен това, задължение на контраразузнаването беше, сега малко се промениха, разбира се, нещата, но то се занимава, че и с предотвратяване на възможни диверсии, кражби на боеприпаси и на оръжие от казармата, проява на заинтересованост от елементи към войската, които целят да събират информация и да я предадат на чуждестранни разузнавания, комерциално или пък по идейни съображения. Въобще доста широк спектър от задачи имаха да изпълняват те и тези задачи рефлектираха и бяха насочени преди всичко върху сигурността на държавата. Както посочих, вие сте военен историк и от доста отдавна се занимавате с тази тема. Какво провокира интереса ви към контраразузнаването в исторически план? Интереса ми го предизвика преди всичко това, че намерих тази заповед на генерал Православ Тенев, началник на щаба на армията по това време, подписана от него, за създаването на контрашпионската служба, както тогава се е наричало военното контраразузнаване. И тогава започнах да събирам материали и видях, че много материали, писмени източници няма, те липсват. Тогава срещнах с колеги, които се изпълняват тази служба и изпълняваха и имат опит по отношение на контраразузнаването. И така доста интересни неща споделиха с мен, които ме запалиха да започна да ровя и да търся документи за военното контраразузнаване. Оказва се, после, че тези документи са събрани и се съхраняват доста добре. 1915 година, казахме, е създадено военното контраразузнаване. Това не е ли така доста напреднал етап? България преди това няма ли такива формирования, аналогични с ВКР? Значи, ако говорим за военно контраразузнаване... За превенция. Да, ако говорим за военно контраразузнаване, ако отворим Библията, Стария Завет, ще видим, че там Исус Христос разпорежда на Матея, когато подсигурява придвижването на евреите, да има предвид откъде ще минат, пътя да бъде разузнат, както и възможности от изненади, в крайна сметка. Така че да осъществява едновременно и контраразузнаване и разузнаване на пътя предварително. При нас в нашата българска действителност имаме интересен момент с Българския централен революционен комитет. А преди това четите на Раковския? Значи, четата на Раковския, навсякъде, като започнем още от първите чети, които са образувани в България, да стигнем до легията, е имало винаги хора, които са изпълнявали функциите на съгледвач. Т.е. те са гледали дали другите изпълняват задълженията си от една страна, дали проявяват склонност към издаване на тайна, разпространяване на тайни и така нататък. И всичко е било нагласено и няма как да не бъде, да бъде по друг начин. Аз говоря за писмен документ. Да. Писменият документ показва, той е една наредба за работниците по освобождението на българския народ.
Там има една точка, наречена тайна полиция. Интересно за тази тайна полиция е, че предварително нейните членове не е трябвало никой да ги знае, освен ръководещите фактори в Централния революционен комитет. Те са действали самостоятелно един от друг в отделните населени места, там където е имало революционни комитети, там където се подготвило въстанието евентуално. И те са имали задължение да следят дали се изпълняват задачите, които са спуснати от Централния революционен комитет, да се изпълняват в пълен обем и дали има послушание по отношение на дейците на тази революционна организация от една страна, и от друга страна дали има при тях склонност някой от тях да се подаде на изкушение и срещу златните алтъни от турците да отиде да издаде тайните на организацията. Това е Прилевски. Това е Прилевски, да. И интересното е, че е имало даже и наказателни групи, които са изпълнявали включително смъртни присъди и са наказвали тези, които са издавали тайните на организацията. Знаем, че след освобождението българската армия е устроена по модел на руската армия, тогава земската войска. Има ли някакви наченки тогава, много ранни на контраразузнаване на ВКРП в земската войска? Ако ги търсим, ще бъде изкуствено. Трябва да сме наясно, че военното контраразузнаване в руската армия се създава след руско-японската война през 1907 година. Така че каквото и да говорим от предишния период, все ще бъде леко измислено. Тоест да прескочим с руско-българската война и да минем към Първата Балканска война. Знаем, че Първата Балканска война е планирана доста по-утрано. Знаем за разузнавачи, че е имало внедрени много от 1908 година, ако не се лъжа, в Турция. Контраразузнаването, как е успяло да скрие тези планове? Превенцията на контраразузнаването, да не бъдат разкрити тези планове съответно? Разузнаването започваме веднага, след като започваме да подготвяме плановете за война с Турция. Необходимо е да знаем както тяхната численост на армията, така и организацията как на крепостите и така нататък. Контраразузнаването, опазването, как се опазва? Опазването тук много съществена роля е играела Македоно-Одринската революционна организация. Тази революционна организация си имала специални групи, които са следяли дали има издайници сред българското население и сред хората, които са ангажирани в подготовката на армията, и съответно са ги предупреждавали по различен начин, включително да са прибягвали до физическо насилие, включително и до изпълнение на смъртни присъди в онзи период, така че да се опази максимално тайната. И пример за това е примерно, че Трета армия, нашата, която участва, започва военните действия през 1912 година, е скрита малко по-назад, зад Първа армия, и никой не успява да издаде на турците, че имаме толкова две армии една зад друга. Те виждат само първата ни армия, втората не я виждат, и това е една голяма изненада за тях в онзи период. Има ли някакво формирование близко до ВКРФ в Първата Балканска война, която отбелязваме тази година? Значи, казано е, че структурата военно-контраразузнаване се създава на 21 април 1915 година. Преди това функционално са съществували агенти, които са били в структурите на разузнавателната секция. Оттам са получавали задачите си, събирали са... Тоест, те са били с разузнаването заедно. Те са били заедно с разузнаването и са изпълнявали контраразузнавателни функции. Да. Каквото и да говорим сега, както да го търсим, няма да стане просто, разбирате. 1915 година, 21 април. Какво се случва тогава? Ами, има предистория, да, този 21 април. Какво налага точно тогава да бъде създадено контраразузнаването? Тогава много сериозно се подготвя голямата световна война, която избухва през 1914 година. В процеса на подготовката на тази война в България и специално в София има много резиденти на чуждестранните разузнавания. И това добре се знае както от полицията, така и от военните структури. Включително има няколко заповеди, в които се така ултимативно се поставя въпроса да се внимава с запазването на военната тайна. Има една на началото на февруари 1915 година известният атентат в казиното в София.
този атентат загиват дъщерята на военния министър и синът на началника на щаба на армията. И въпреки, че чуждите разузнавания нямат отношение в онзи момент, все пак това е една лампа, която показва на нашето военно ръководство, че ни трябва да помислим за сигурността в армията и за всички онези, които са свързани с армията. И тук трябва да отбележа и още нещо. В онзи период нашият военен аташе в Турция, майор Кирил Преславски, идва тук и носи един документ, който е свързан с организацията на руската армия. Този документ по неведоми пътища попада в Австро-Унгария. И австро-унгарците го разпространяват. Това предизвика един доста сериозен дипломатически скандал. И това още един път показва на нашите военни ръководители, че трябва по някакъв начин да се търси възможност да се противодейства на онези, които имат намерение да издават тайните на българската армия. Добре, можем ли да кажем какво е положението на Балканите с сродни такива формирования? Има ли вече към 1915 година такива формирования в съседните ни държави? Съседните армии? Не, аз мога да ви кажа, примерно, откъде тръгва нашата структура. В 1867 година германците си създават такава контрашпионска структура, която горе-долу по организация съответства по-късно на нашата структура, която ние правим. Има един доста така високопоставен техен служител от разузнаването и контраразузнаването, Валтер Николай. Там е една много приятна книга за четене, свързана с този проблем. И там ние приемаме образеца на германците. Австро-унгарците, те по някакъв начин се доближават до тях. За руснаците казахме, че 1907 година. За турците нямам информация, но никъде не съм срещал да имат такава структура изградена. При гърците и при сърбите съществуват контраразузнавателни елементи. Те се проявяват даже и по време на Балканските войни, но структура все още нямат изградена. По същия начин стои въпросът и с румънците, макар че те отделят доста сериозно внимание върху сигурността и тайната, запазването на тайната в тяхната армия. Тоест можем да кажем, че началото на сериозното формирование вече ВКР е в България се случва. Да, на Балканите. Можем да твърдим, че като структура се появява 1915 година в България най-напред. Добре, какво се случва по времето на Първата световна война? Контраразузнаване и Първа световна война? По време на Първата световна война контраразузнаването действа под формата на военно-полицейски дружини. Те са развърнати в структурите на българската армия. Тяхното задължение е да залавят евентуално пленници, за да могат да бъдат разпитвани, да се добие информация от тях, да не допускат наши войници и военнослужащи въобще да дезертират от българската армия, да организират, има и такава структура създадена към тях, да организират разпитите на военнопленниците, възможността да не се извършват сериозни кражби по отношение на снабдяването на армията в онзи период и редица други чисто полицейски функции. Те не са чак толкова контраразузнавателни. Има интересни моменти във войната с Румъния, когато водим. Тогава наистина се намесват нашите структури по отношение на възможността да добият румънците информация за нашите действия през 16-17 година. При създаването си през 1915 година контраразузнаването е на подчинение на начални щаба на армията. По време на Първата световна война къде отива, на чие подчинение контраразузнаването? Да, тук така е необходимо да внесем едно разяснение. Както казах, първоначално то е в структурите на разузнавателната секция. Когато се взема решение, генерал Фичев разпраща едно окръжно до всичките по-големи щабове в войската да дадат предложение как да се организира контрашпионската служба, те изпращат свои мнения. Тези мнения са събрани и са обработени от майор Павел Тасков, който е от адютантската секция. Ето виждаме документите. Тази е една по-късна заповед. Павел Тасков ги обобщава всичките данни и изготвя правилник за контрашпионската служба. Този правилник е утвърден от щаба и там е казано, че ръководител на контрашпионската служба е кадрови офицер, има помощник, който е запасен офицер и отделно се набират постоянни и временни агенти.
Постоянните агенти са на най-високо ниво, те изпълняват задачите, които непосредствено кореспондират с контрашпионската служба и са в първи, втори и трети клас. Първи клас са постоянните, първи клас са най-високо поставени, трети клас е вече най-ниското ниво, те се използват за дребни проверки, за проследяване на отделни обекти, без голямо значение и редица други обстоятелства, за които, разбира се, заплащането на тях е значително по-ниско, отколкото на другите агенти. Какво се случва след Ньойския договор? Знам, че армията е с намален състав, почти няма контрразузнаването. Армия може да няма, обаче контрразузнаване има. И това се дължи на обстоятелството, че в онзи период живеем в едно много трудно време. Заобредени от всякъде от врагове, които само гледат по какъв начин да плечкосат нещо от разграбената умаломощта на България. Да, но явно ли е като структура или е под прикритие, под някакъв вид, както е самата армия в голямата си част? То не е явно. По принцип, цялата организация на армията по това време е строго секретна и фиктивно като не съществува. Но има изградена, което се занимава преди всичко с чуждестранната пропаганда в онзи период. И тогава се създава и военния съюз, има задачи по отношение на военния съюз и редица други такива задачи, които възникват заради наличието на Съюзната контролна комисия, която се намира тук. Тук искам да разсея една наслоена в продължение на десетилетия неистина, че създадената по това време към артилерийската инспекция трета секция, така наречената секция на Порков, която се е занимавала с организирането на скриването на оръжие от Съюзната контролна комисия в складове, пещери и на редица други места, се бърка, че това е контрразузнаването, военното контрразузнаване в онзи период. И включително след атентата, особено на църквата Света неделя, след септемврийското въстание, в много отношения тази група проявява доста сериозни безчинства. Тя участва, хора от нея участват и в убийството на Стамбулийски и редица други. И това се приписва несправедливо на военното контрразузнаване. Тя е една секция, която е лично подчинена на министъра на войната генерал Вълков по това време и изпълнява конкретно неговите заповеди. Бих препоръчал на вашите зрители да прочитат книгата "Подирете на беседно изчезнарите". Там е процеса на генерал Вълков и ще видят голямата разлика. Тя мисля, че беше и филмирана. Да, имаше филм. Има да, и филм да. По нея. Да. През 30-те години вече нещата малко се променят. Сръбското разузнаване проявява жив интерес по отношение на българската армия. Първо, дали се следят ограниченията на Ньойския договор, второ, дали закупуваме оръжие, което не е забранено, дали въоръжаваме нашата армия. Тогава избухва един много така запомнящ се скандал по това време, така наречената шпионска афера. Полковник Маринополски е обвинен, че работи за сръбското разузнаване. И един скалъпен процес, в който той човека реално няма вина, но в крайна сметка, след като започват да вадят различни доказателства от различни страни, намирате хора, които правят фалшиви самопризнания, той се самоубива. И след това започва разпитане на чорапа и се вижда, че всичко е скалъпено предварително, реабилитират го човека, но той си заминава. Тогава се създава една интересна организация, която също се бърка с военното контрразузнаване, така наречената РЕО-2, ПРО-ДУЧ, което значи противодържавни учения. Доскоро, по време на студената война, се говори, че тези противодържавни учения са фашизма, радархизма. Не се казва, че и комунизма също е включен в тези противодържавни учения в онзи период. И тази секция, особено по време на Втората световна война и на съпротивата, антифашистската съпротива 1941-1944 година, играе много сериозна роля. Нея началник е подполковник Сава Куцаров, един така доста подготвен, но от другата страна доста жесток човек, който изпълнява тези всички смъртни присъди, като че ли минават и през него, свързани с армията, разбира се, когато говорим. И
тази секция също не трябва да се смесва с военното контрразузнаване. След 9 септември знаем, че военното контраразузнаване е използвано по политически причини в прочистването в кавички на царските офицери от армията. Нещо повече за това да кажем. И само да направя една вметка, тъй като разговора поне на мен ми е много интересен, предлагам да го продължим следващия път. Но сега докъдето стигнем, да. Съгласен съм, докъдето да. Стигнем, разбира да. Се. Военното контрразузнаване след Втората световна война запазва структурата си. Негов началник става един доста интелигентен генерал, генерал Петър Вранчев. Той е шеф на разузнавателния отдел, където се намира и контрразузнаването в онзи период. Има, разбира се, някои трансформации. Унази секция Продуч, Рео 2, както го наричахме, както говорихме преди малко за него, се превръща вече в отделение, което се за вътрешно разузнаване, един вид, и за борба срещу противонародните елементи. Това именно отделение е хвърлено в борбата срещу за изобличаване на царските офицери, не толкова царските офицери, колкото организациите, които са създадени тогава. Едната организация е неутрален офицер, другата организация е Хан Крум. Тези двете организации са доста сериозен тръг в ушите на управляващата тогава комунистическа партия в онзи период и доста от офицерите си хващат пътя и обличат цивилните мундири именно заради това, че са обвинени, че са участвали в тези организации. Не толкова, че са били, че са били царски офицери. Знаете, там едно значително количество офицери напускат армията. Става една тотална подмяна. До 47-ма година се запазва структурата. След 47-ма година, до 49-та година се отделят разузнаването от контрразузнаването и контрразузнаването започва да се нарича специален отдел. На че е подчинение? Първоначално е в структурите на Министерството на народната отбрана, а по-късно, 50-та година, преминава в структурите на Министерството на вътрешните работи. Аз трябва да ви кажа, че този специален отдел, който е съществувал 3 години, 2 години в Министерството на народната отбрана и 1 година в Министерството на вътрешните работи, аз, когато след 30 години бях офицер в Българската народна армия, на офицерите от военното контрразузнаване им казваха спецове. Спецове, защото го свързва с онзи специален отдел от това време. Явно е оставил доста сериозни и трайни следи. А когато говорим за политическата обвързаност на военното контрразузнаване, трябва да сме наясно, че всичко е регламентирано в документите. В инструкцията за създаването, организация и дейност на военното контрразузнаване, прията 1963 година, недосмислено е казано. Военното контрразузнаване проповядва и поддържа политиката на Централния комитет на Българската политическа партия. Добре, по времето на студената война, какви са предизвикателствата основните пред военното контраразузнаване в Българската армия? Отново чуждите разузнавания, преди всичко империалистическите разузнавания, начало с разузнаването на Съединените американски щати. Всичко е насочено в тази посока, даже така. Един интересен момент ще ви разкажа от този период, когато съм служил като офицер в Българската армия. Тогава, като тръгнеше военно аташе на някой от капиталистическите държави на обиколка в България, по линия на дежурните по поделение се уведомяваше и имаше наблюдател откъде минава неговата кола, докъде стига, какво се разузнава, от какво се интересува, къде спира, с кого се среща, с кого разговаря. Всичко беше обвързано на територията на цялата страна. А някакви по-интересни данни по линия на основното направление на Турция и военното контраразузнаване от периода на студената война? Срещнахте ли? Интересен е момента с вербуването на агенти от страна на военното контраразузнаване. Специално по турска линия работи доста сериозна агентура. Преди всичко те се вербуват от строителните войски.
проучва се до девето коляно техния произход, нагласата на техните родители, възможността и евентуално идеята им да бягат през границата и да отиват в Турция, възможността им да срещат с турски граждани, да носят тайни, свързани с българската армия и редица други обстоятелства, които са си рутинна дейност на военното контрразузнаване. Тук ще споделя два примера. Те са известни на българската общественост. Единият с един старши лейтенант от зенитно-ракетните войски, който служи в едно секретно поделение в близост до Самоков, Маргарит Димитров се казва. Той е завършил немска гимназия с големи амбиции, така доста интелигентен и явно наскачаш по възможности останалите свои колеги. Но предвид на това, че не му дават развитие, не го приемат в разузнавателното управление на българската армия, включително той е успял да се направи и среща с Зиколов, но не му дават път на развитие по неизвестни причини, макар и баща му да е военен лекар. И започват да го следят, правят му един капан и той иска да направи среща с германският военен аташе, да работи за тях. Залавят го наши български разузнавачи с дипломатическа кола, легитимирали като германски дипломати. Залавят го и го осъждат на смърт. По-късно вече, когато търсят реабилитацията, те казват, ама той реално държавна тайна не е издал, защото това, което го е говорил, той го е говорил пред български контрразузнавачи. Но така се случва. За този случай ми е разказвал покойния полковник Вандов, а следващия случай... Вече сме към края на разговора. Както казахме, ще продължим следващия път, но следващия път предлагам да започнем от възродителния процес и контрразузнаването. О, интересен момент. Да. Имаме ли още две минутки? Кажете да. Този случай. Другият случай е с синът на Добри Джуров. Mm-hmm. Чавдар. Чавдар Джуров. Вие миналия път имахте едно предаване и стана въпрос за него. Военното контрразузнаване доста сериозно се занимава с неговия случай. Има съмнение, че умишлено е извършена повреда в този самолет, за да може той да катастрофира и да загине, заради по някакъв начин да отмъстят на баща му най-вероятно. Но, това е чуждо намеса, се предполага, че от някъде или външно? Да, интересното е, че когато правят едно сериозно разследване по въпроса, се установява, че той, тук даже беше изпоменато май, той имал проблем с вестибулярния апарат. Да. Даже на по-висока, на голяма височина е заспивал. Не е бил в състояние да... Но заради баща му са искали да го издигнат и да го направят много добър и най-добрия включително. Даже най-вероятно може би да го готвите за космонавт. Както се разбра, че после нямало как да стане това нещо. Но има едно доста сериозно обемисто дело, което е свързано с катастрофата на Чавдар Джуров. Ще продължим следващия път, ще го разкажете. Много ви благодаря. Продължаваме, нали? Разбира се. Благодаря ви много. Това беше всичко от Штрихите и от мен Силвия Сиракова за днес. Останете с програмата на Военния телевизионен канал и лека вечер!